Здравейте, приятели! Днес ще ви представя 10 факта за Big Brother. Надявам се видеото да ви хареса. Шоуто е измислено от холандския продуцент Джон Де Мол и е за пръв път излъчено през 1997 по холандската телевизия. Джон Де Мол в момента е един от най-богатите продуценти в света с богатство от 1,8 билиона. По време на първия сезон правото да избират номинираните са имали публиката, обаче след това се променя и всеки от участниците има право да номинира друг участник, а публиката да гласува кой да остане в къщата и кой да я напусне. А вие какво мислите? Как е по-добре? Напишете вашето мнение долу в коментарите. Докато са в къщата, участниците нямат никакъв достъп до външните събития. Дали навън вали, дали навън пече слънце, това тях не ги интересува, защото при тях всичко е различно. Например, както знаете, ако при нас вали сняг, при тях може да пече слънце. Това зависи изцяло от продуцентите. Участниците в самото предаване нямат право да използват никаква социална мрежа. Нямат право да виждат какво става във Фейса, какво става в Инстаграм. Това за тях е пълен мит. Нямат право на това. Също така нямат право да използват своите мобилни телефони дори само за ало и чао. Затова понякога се наблюдават смешни ситуации, когато те се чуват с техните близки, защото не са се чували с месеци. Всеизвестен факт е, че публиката вижда всичко, което се случва в къщата. Участниците, когато влизат в къщата, подписват договор, с който се съгласяват Big Brother да показва абсолютно всичко, което правят в къщата. Big Brother правят това с позволението от около 200 камери, с които разполагат на територията на къщата. Гласът, който говори на участниците, е секретен. Никой не знае кой се крие зад гласа, освен ако самите продуценти не решат да покажат на участниците кой им е говорил толкова много време и кой им е давал идеите. Идеите се дават с екип около 20 човека, които се разбират помежду си какво да прави всеки участник. В къщата няма случайни действия. Всичко, което правят участниците, е оговорено предварително и на тях им е казано какво да правят. Освен ако някой от тях не реши така да поеме инициативата и да направи нещо, което да стане сензация. Както може да видите в нашите случаи, наскоро нашумя един много голям човек на име Валентин Колагин, който направо ги съсипа в къщата на Big Brother и от къщата на Big Brother 2018. Напускането доброволно на къщата води до отрязване на бюджета. Както знаете, всеки от участниците, който влиза в къщата, влиза с някакъв договор. И в този договор се казва, напуснеш ли къщата, парите ти наполовина изчезват. Така направи един от участниците в Big Brother 2018, а именно Валентин Колагин. Колко мислите, че му е коствало това напускане? Независимо от това, дали си спечелил или не, ти получаваш своя бюджет, освен ако не напуснеш къщата и той не бъде отрязан. Всеизвестно на всички е, че виповете получават доста голям бюджет. Някъде около 150 кинта на ден, може би и долара. Зависи от договора. Всеки участник получава различен бюджет. Едно от най-яките правила в къща. Сватбите са позволени. Всеки може да се ожени и неговото семейство да бъде почетено, като Big Brother може да поеме половината от сватбата ви. Така че ако някой ден влезете в къща, не забравяйте, че може да поканите вашите родители и около 10 приятеля от двете страни и да ви се спрете една голяма сватба и да излезе доста изгодно за вас и вашето семейство. Благодарим ви за вниманието! Не забравяйте да се абонирате за канала, като чукнете камбанката и харесате видеоклипа и не забравяйте да го споделяте в социалните мрежи, тъй като YouTube понякога ни отрязва. Благодаря ви!